Да живее нашият Бог Тангра, да живее България. Просто ни измислени нови религии след Бог Тангра, християнство и всякакви други са напълни глупости и мога да ви го докажа, защото в Светата Библия, ушким, така казвам скоби, има толкова много заблуждения, толкова много противоречия. Осъзнайте се, хора, Бог Тангра е велик, да живее България. Ще изпълня най-новия хит. Тангра е победоносец. Тангра, Тангра е нашия Бог. Обичам те, Тангра, обичам те. Не искам повече заблуди. Да живее Тангра. Тангра е велик Бог. Тангра е нашия първи Бог и само Той е единствен, може да помогне в тази ситуация, в която се намираме ни, в тази криза. Да живее Тангра, да живее Тангра, да живее Тангра, обичам те, Боже Тангра. Да живее България, да живее България, да живее България.